Добър ден, драги зрители! За трети пореден ден се намираме в столичната зала Христо Ботев, където само след секунди ще започне женския матч между отборите на ЦСКА София и Спартак Интерком Груп Варна. За трети пореден ден се провежда допълнителния турнир, който е след редовните матчове на Държавното женско първенство. И след този допълнителен турнир ще станат ясни плейофните двойки в първенството. След изиграването на матчовете от този допълнителен турнир, водаче Левски волей, отбора на сините, няма нито една загуба, като постигна две поредни победи. В първия ден на турнира Левски волей победи Спартак Интерком Груп с 3-0. А във втория ден на турнира, отново с чиста победа, Левски волей победи ЦСКА. Отборите на ЦСКА и Марица съответно имат по една победа и по една загуба, като след днешния ден ще стане ясно и окончателното класиране, кой ще вземе второто место и кой третото. В момента ЦСКА се намира на второ място с по-добро геймово съотношение от Марица. Отбора на Марица е на трето място, а отбора на Спартак Интерком Груп без нито една победа до сега е на последното четвърто място. Да ви кажа и стартовите шестици на отборите за Спартак Варна. С номер 2 Славина Колева. С номер 3 Ева Петрова, с номер 6 Ралица Колева, с номер 7 Диана Филипова, с номер 13 Виктория Викторова, капитан на отбора, с номер 15 Кристина Тотева и либеро на отбора Кристиана Петрова. За отбора на ЦСКА с номер 1 Гергана Димитрова, с номер 3 Патрисия Йончева, либеро на отбора, с номер 2 Нора Богданова, с номер 5 Симона Димитрова, с номер 10 Силвия Кьосева, с номер 15 Гергана Маринова, това е капитанката на отбора и разпределител на отбора, и с номер 7 Джесика Николова. Начален удар за отбора на Спартак Варна. Разпределителката Диана Филипова ще започне матча с начален удар. В първенството и двете срещи между отборите на ЦСКА и на Спартак Интерком Груп завършиха с категорична победа в полза на ЦСКА с по 3-0. Но тук в този допълнителен турнир отбора на Спартак Варна показва много добри изяви в мачовете, като вчера Марица победи много трудно Спартак Варна, така че и в този матч евентуално варненки могат да се опитат да направят нещо срещу ЦСКА. Междувременно резултатът е 2-0 в полза на ЦСКА, след като капитанката Гергана Маринова отбеляза ас. А преди това Диана Филипова загуби своя сервис. 2-0 за ЦСКА, Гергана Маринова. Виктория Викторова не успя да преодолее блокадата на ЦСКА. И резултата вече е 3-0 в полза на червените. Отново Гергана Маринова на начален удар. Много добра блокада на ЦСКА, но този път имаше мрежа на червените. И това е първа точка в актива на Спартак Варна. 3-1 за ЦСКА. Виктория Викторова на начален удар. Добър начален удар. Трудно ще организира червените атаката. Прехвърля Нора Богданова. Възможно за Спартак Варна. И това е прехвърляне на Кристина Тотова. Видя дупката в защитата на червените. Това е втора точка за Спартак Варна.
3-2. Отново Виктория Викторова, капитанката на Варненки. Този път атаката на Джесика Николова е добра. И това е четвърта точка в актива на ЦСКА. 4-2. А на крайната линия е Гергана Димитрова. Добър начален удар на Гергана Димитрова, която бележи директна точка от начален удар. Резултата вече е 5-2 в полза на ЦСКА. Още един много добър начален удар. Успяха обаче да прехвърля топката Варники. Възможно за ЦСКА за точка. Симона Димитрова, но това е аут. Не премери силата си е Симона Димитрова и топката излезе далеч от крайната линия. Резултатът е намален 5-3 за ЦСКА. Кристина Тотева на крайната линия за Варненки. Грешка на червените и това е нова точка в актива на Варненки. Намалиха разликата Варненки само до една точка. Резултата е 5-4 в полза на ЦСКА, а Кристина Тотева отново на крайната линия. Нора Богданова. Отлична атака на Нора Богданова. И това е шеста точка в актива на ЦСКА. 6-4. Спокойно започва тази среща. Няма този заряд, който имаше вчера, когато играха отборите на ЦСКА и на Левски. Но пък ще видим какъв е отговора на Варненки, които са способни винаги за изненада. Междувременно Джесика Николова отбеляза директна точка аз. И резултатът е 7-4. Греши обаче Джесика Николова. И това е пета точка за Варненки. 7-5. Матча започва в едно тренировъчно темпо, без някакъв емоционален заряд и напъване. Поредна грешка на Симона Димитрова. Тя изкара отново топката в аут. И резултатът е 7-6. Само точка за ЦСКА. Ралица Петрова изпълнява за Варна. Нора Богданова. Спасена е атаката на Нора Богданова. Славина Колева. И тя бележи точка. Резултата вече е 7-7. Равенство в резултата. За това ви говорих преди малко, че отбора на Спартак Варна е в състояние да поднесе изненада. Много трудно маричанки победиха варненки в вчерашния матч. Грешка в нареждането отсъжда съдята и в момента Спартак Варна повежда на ЦСКА с 8-7. Ето както до сега червените водиха с 3 точки. Няколко поредни грешки доведоха до равенство в резултата, а вече варненки с една точка напред, 8-7. Нищо чудно. Това да е поредния матч, в който те показват своя потенциал и ако има подценяване от страна на червените, това може да им изиграе много лошо шега. Във вчерашния матч на Марица с Спартак, в който Марица победи 3-1, трите гейма бяха много оспорвани, съответно 26-24, 27-25, 25-12 и 27-25. Трите гейма просто бяха много оспорвани, така че може и този мъж да се завържи. 8-8 равенство в резултата. И
тук, потърси Еленка Тодорова изненадата, обърна топката в единоборството на мрежата и резултата вече е 9-8 за Спартак Варна. Отново точка повече за варненки. Нора Богданова, нейната атака е спасена, възможност за варненки. Славина Колева прехвърля блокадата, Славина Колева, и това е нова точка за отбора на Варна. 10-8. Интересно начало в този първи гейм, в който червените бяха смятани за фаворит в срещата, но нищо чудно, плановете да им се объркат. Отново отлична защита на Варна, но този път атаката на Славина Колева не можа да преодолее блокадата на червените. Резултатът е 10-9 в полза на Спартак Варна. Но този път Еленка Тодорова успява с атаката си през центъра. И това е нова точка за Спартак Варна. 11-9 повеждат варненки. Отново две точки са напред. А самата Еленка Тодорова е на крайната линия. Добър начален удар. Но Силвия Кьосева успява в своята атака през центъра. И отново точка, само е разликата. 11-10. Силвия Кьосева. И Виктория Викторова среща непреодолимата стена в блокадата на червените. Тя е блокирана. Резултатът е равен. 11-11. Отново Силвия Кьосева на началния удар. Добър начален удар на Силвия Кьосева. Виктория Викторова само прехвърли. Възможност за червените. Гергана Димитрова, но и тя прехвърли. Отново Виктория Викторова и нова блокада за отбора на ЦСКА. Резултатът вече е 12-11. ЦСКА отново взе водачеството, като излезе с точка напред. Силвия Кьосева. Не успя Кристина Тотева в атаката си през центъра. Нова възможност за варненки. Отново Кристина Тотева. Този път нейната атака е успешна. И ново равенство. 12-12. Диана Филипова. Разпределителката на варненки на крайната линия. Успя Ралица Петрова със своята атака. 13-та точка за варненки. 13-12. Диана Филипова. Нора Богданова. Добра защита на варненки. Ралица Петрова. Нова възможност за червените. И това е аут. Варна повежда с две точки след атаката, изкарана в аут от червените. Не е доволна треньорката Юлия Иванова от този развой на събитията и тя взима почивка за своя отбор. Не тръгват добре червените в този матч. Варненки взеха водачеството. Отново Диана Филипова отива на крайната линия. Тя изпълнява добър сервис с ход. Нора Богданова. Този път обаче атаката на Нора Богданова е добра. И резултатът е 14-13. Гергана Маринова
на крайната линия за ЦСКА. Единична блокада на младата Гергана Димитрова носи 14-та точка за ЦСКА и ново равенство 14 на 14. Отново Гергана Гергана Маринова на крайната линия. Варненки обаче веднага отвръщат с атака през центъра. И това беше Кристина Тотева, която направи мощна атака през центъра. 15 на 14 за Варна. Виктория Викторова изпълнява начален удар. Добър начален удар на Виктория Викторова. Гергана Димитрова не успя в своята атака. Славина Колева също. Нова възможност за червените. Получава се дълго разиграване тук. Славина Колева отново. И този път нейната атака е добра. Резултатът е 16 на 14 за Спартак Варна. Второ техническо прекъсване в матча. Две точки имат аванс варненки. Се умяват за сега да поддържат този минимален аванс и да бъдат водачи в резултата. Варненки и в вчерашния ден бяха водачки на Марица, но в решителните моменти не им издържаше психиката и те отстъпваха на маричанки. Дали пак ще се получи същото развитие в този матч, ще видим. Но за сега сините устояват, варненки са в сини екипи, устояват на армейките. Добър начален удар и това е аз за Виктория Викторова. Резултата вече е 17 на 14 в полза на Спартак. Отново Виктория Викторова, отново добър начален удар. Невъзможно за червените да организират атака. Славина Колева за Варна. Но нейната атака е отсъдена в аут. И това е 15-та точка за ЦСКА. 17 на 15. Гергана Димитрова. След сервиза на Гергана Димитрова топката бе прехвърлена. Възможно за ЦСКА и Нора Богданова се възползва от тази възможност. Резултатът е намален. 17 на 16. Само точка в повече за Спартак Варна. Сега пък треньор на Спартак Варна, Пламен Николов, взима прекъсване. Три точки бяха напред неговите състезателки, но допуснаха да бъде стопен техния аванс. Да видим след тази почивка какъв ще бъде отговора на варненки и дали ще има промяна. А Гергана Димитрова ще изпълни начален удар за отбора на ЦСКА. Добър начален удар за Гергана Димитрова. Славина Колева. И Славина Колева изпраща топката в аут, което води до равенство. Ето виждате, когато се засили малко сервиза, когато се изпълнява добре, това води до проблеми в посрещането. И това е аз за Гергана Димитрова. Резултата вече е 18 на 17. Три поредни точки за червените, след като Гергана Димитрова застана на крайната линия. Червените отбелязаха три поредни точки и вече са водачки в резултата. 18 на 17 за ЦСКА. Отново Гергана Димитрова е на крайната линия. Ще видим дали тя ще продължи тази добра серия от начален удар. Да, не. Топката е в аут. Падна много близо до крайната линия.
съдята отсъди аут и резултата е изравнен 18 на 18. Нора Богдарова обаче много бързо връща точката. Успешна атака на Нора Богдарова и резултата отново е точка напред за червените. 19 на 18. В тези минути играта върви равностойно. Точка за точка. И тук късмет за Ралица Петрова. Поколеба се топката на филето. И тупна на земята, като червените не бяха готови да я поемат. Ново равенство 19 на 19. Симона Димитрова изпраща топката в аут. И това е точка за Варна, като варненки. Много е промяна в резултата. Вече те са напред с една точка. 20 на 19 за варненки. Много по-слабо посрещане. Омекоти блокадата на Варни на атаката. Но Славина Колева не може да преодолее блокадата на ЦСКА. И ново равенство. 20 на 20. Нора Богданова на крайната линия за Варна, за ЦСКА. Не успява Славина Колева да преодолее блокадата. Възможност за ЦСКА за нова точка. Симона Димитрова. Мощна атака на Симона Димитрова и това е 21 на 20 за ЦСКА. Отново Нора Богданова. И нова блокада за червените. Резултатът е 22 на 20. Слабости в посрещане във варненки. Веднага треньора на Варна предприема нещо, като влиза Ева Петрова, която излезе Еленка Тодорова, влиза Ева Петрова. Прехвърляне на разпределителката Диана Филипова. Потърси изненада Диана Филипова и я намери. Това е 21-а точка. 22 на 21 за ЦСКА. А Славина Колева ще изпълни начален удар за Варна. Добър начален удар и това е аз. Аз за Славина Колева, която води до ново равенство. 22 на 22. Още един добър начален удар на Савина Колева. Опита Гергана Димитрова атака от втора линия, но неуспешна. Тя излезе в аут и вече точка напред. ...23 на 22, а междувременно в отбора на ЦСКА има смяна, като в игра влиза Искра Минтова. Нора Богданова. И атаката й е успешна, благодарение на това, че варненска състезателка пипна топката. Иначе атаката излезе в аут. Равенство 23 на 23. Искра Минтова. И това е аз. Влязлата преди малко Искра Минтова донесе 24-та точка на ЦСКА. Нова смяна. Нова смяна в Варна. Елена Бедникарова замести Ралица Колева. И това е... Не, не остана аз, но с този начален удар на Искра Минтова затрудни посрещането на Варна. Възможност за ЦСКА за 25-та точка. Но Гергана Димитрова пусна, не се възползва от възможността. Виктория Викторова. Няма кой там. Гергана Димитрова. Отново добра защита на варненки. Виктория Викторова. Защита добра за ЦСКА. Дълго разиграване. Кой ще го спечели?
Виктория Викторова и това е блокаут. 24 на 24. Имаха възможност червените на два пъти да затворят този гейм, но на два пъти не можеха да организират своята атака. И това доведе до точка за отбора на Варна и ново равенство. 24 на 24. Връща се Еленка Тодорова в полето и излиза Ева Петрова. А самата Еленка Тодорова отива на крайната линия за начален удар. Добра защита на варненки, да видим какво ще направят. Не успяха обаче да организират добре атаката си. Тази топка не беше добра и Виктория Викторова изпрати топката в аут. 25 на 24. Предимство за ЦСКА. Нова смяна за варненки. Треньора на Варна се стреми непрекъснато да накъсва играта. Силвия Късва изпълнява начален удар за червените. И нова възможност за затваряне на гейма. Нора Богданова обаче не успя. Трета възможност за ЦСКА. Тук е един обор с една мрежа, което е спечелено от Кристина Тотева. И ново равенство. 25 на 25. Не се предават до сега варненки. Не отстъпват на червените, като искат също толкова победата в този гейм. Да видим какво ще стане тук. И това е неразбирателство. Неразбирателство в червения лагер, което води до точка за Варна. 26 на 25. Прекъсване поискано от треньорката на ЦСКА Юлия Иванова. Свърши тази почивка, която е поискана, която бе поискана от Юлия Иванова. 26 на 25 за Варна. Диана Филипова изпълнява сервис. Гергана Маринова потърси изненадата, но не успя. Втора възможност за ЦСКА. Гергана Димитрова. И това е добра атака на Гергана Димитрова. Поредно равенство. 26 на 26. Гергана Маринова отива на крайната линия за ЦСКА. Но тя греши. Греши в този важен момент, като подарява точката на Варна. 27 на 26 за Варна, а Виктория Викторова, капитанката на варненки, ще изпълни начален удар. Гергана Димитрова спасяват варненки. Възможност да затворят гейма. Славина Колева и това е гейм. Гейм за Варна. 28 на 26. Първия гейм е спечелен от Спартак Варна. Да повториме пак. Завърши първия гейм на срещата, на първата среща от днешната програма в допълнителния турнир на Държавното женско първенство. Отборът на Спартак Варна победи ЦСКА в първия гейм с 28 на 26.
начало на втори гейм. За тези, които не са проследили първи или седат сега пред телевизионните екрани, в момента се играе срещата между ЦСКА София и Спартак Интерком груп Варна. А матчът се играе в столичната зала Христо Ботев. В първия гейм отборът на Спартак Варна победи ЦСКА с 28-26. Самия гейм премина през много обрати, като двата отбора се редуваха да бъдат водачи в резултата. ЦСКА имаха възможност първи да затворят този гейм. Не успяха. След което настъпи равенството 24-24, а в крайна сметка този път по-добре психически се оказаха варненки, които затвориха гейма с 28-26. Да видим какъв ще бъде отговор на червените. Може би в този първи гейм имаше известна доза подценяване от тяхна страна, тъй като до сега Спартак Варна нямаше победа в този турнир и червените някак си, може би, очакваха и лесна победа. Но отбора на Спартак Варна е непредвидим. Много често създава огромни затруднения на своите съпернички. Така се получи във вчерашния матч с Марица, в който маричанки много трудно победиха. Самият отбор на Спартак Варна е съставен от опитни състезателки, които повечето са над 25 години. И опита си казва думата. Изчаква се с матча. Има явно грешно първоначално нареждане. През миналия матч Джесика Николова играеше през първите два дена с номер 17. Днес играе с номер 7 и по инерция треньорката Юлия Иванова е записала сега за втория гейм с номер 17. Междувременно първа точка за отбора на Спартак Варна. Варненки повеждат 1-0. Ралица Колева. Добър начален удар за Ралица Колева. Гергана Димитрова и тя е блокирана. Успешна блокада за Спартак Варна. 2-0 за Спартак. Тук явно имало някаква реплика от страна на варненки и съдята побърза да предупреди капитанката на варненки за това нещо. Отново Ралица Колева, отново добър начален удар. Нора Богданова този път. Нора Богданова греши. Топката удари антената и резултата е вече 3-0 в полза на Спартак Варна. Отлично начало за варненки. Дали ще продължи тяхната серия? Спасява добрата атака на Гергана Димитрова. Но този път капитанката Виктория Викторова не успя да преодолее блокадата на червените. Много ниска беше тази топка, която взе Виктория Викторова. Опита се да прехвърли, но не успя. 3-1 в полза на Спартак Варна. Отличен начален удар на Гергана Димитрова. Много силен. И не успяха варненки да поемат този начален удар. Резултатът е намален. 3-2. Отново Гергана Димитрова на крайната линия. И това е аз на Гергана Димитрова. Резултатът е изравнен. 3-3. Ето как след отлично начало на варненки последва разконцентриране. Лошо посрещане. Резултатът е изравнен, но още един много добър начален удар на Гергана Димитрова. Не могат да се организират варненки. Нова възможност за ЦСКА, Нора Богданова.
И това е точка за ЦСКА. 4-3. Когато топката е подадена с нужната височина на Нора Богданова, тя дори съвсем малко трябва да се протегне и прави добра атака. Отново Гергана Димитрова изпълни добър начален удар. Върна се в ЦСКА. И това е точка за ЦСКА. 5-3. 5 поредни точки, откакто на крайната линия е застанала Гергана Димитрова. Треньора на Варна, Пламен Николов, бързо да вземе прекъсване, за да прекъсне тази серия, тъй като варненки, припомня, водиха 3-0, след което Гергана Димитрова застана на крайната линия и пусна изключително силен начален удар, който доведе до 1-1 и 5 поредни точки на... И един не е нас и 4 точки на съотборничките. 5-3 за ЦСКА. Отново Гергана Димитрова на крайната линия. Да видим дали ще се умее да продължи тази успешна серия. Да, отново добър начален удар. Виктория Викторова спасена е нейната атака. Нора Богданова дига Симона Димитрова. И топката попада в полето на Варненки. Нова точка 6-3 в полза на ЦСКА. Гергана Димитрова отново на крайната линия. Но тук вече тя не издържа. Греши Гергана Димитрова и това е четвърта точка. Може да кажем, че Гергана Димитрова е най-младата състезателка в отбора на ЦСКА и вчера тя имаше рожден ден, с което навърши 16 години. Така че на Гергана Димитрова е простено, когато прави грешки. Междувременно е отсъдена мрежа. И резултата вече е 7-4 в полза на ЦСКА. Добро начало на червените в този първи гейм. Може би след загубата в първия гейм, в този гейм те са взели и поука. И вече няма това подценяване, което го имаше в началния гейм. Възможност за нова точка. Симона Димитрова и това е нова точка за червените. 8-4. Първо техническо прекъсване. 8-4 води отбора на ЦСКА. Много слаб интерес има за тази среща. В залата едва ли има повече от 80 човека, които са дошли в този ранен час да проследят матча. За следващия матч между Левски и Марица може би да има и повече хора, но сега има не повече от 80 човека. Възможност в момента за Варна и Ралица Колева успява да осъществи блокаут. 8-5 в полза на ЦСКА. Не успяха червените в своята атака. Сега възможно за варненки. И това беше Ралица Колева, която успя. А в атаката резултатът е намален. 8-6. Кристина Тотева. Лошо посрещане от страна на червените, което доведе до грешка и резултатът е 8-7.
както водиха червените с 8 на 4, така допуснаха грешки и варненки отбелязаха 3 поредни точки. В момента е настъпва смяна за ЦСКА, като на задна линия треньорката Юлия Иванова вкара Искра Минтова. Лошо посрещане на червените отново, но възможност за варненки. Славина Колева обаче пусна, не успя да отбележи атака. Искра Минтова и тя изкара топката в аут. И това е равенство 8 на 8. Ето поредните слаби минути за ЦСКА, след като водеха с 4 точки, те допуснаха да бъдат застигнати. Варненки обаче грешат началния удар и това е 9-та точка за ЦСКА. 9 на 8, Нора Богданова на крайната линия. Добър начален удар за Нора Богданова. И веднага варненки грешат. 10 на 8 е резултата в полза на ЦСКА. Ето един добър начален удар води до невъзможност за организиране на атака. Още един добър начален удар. Този път обаче Еленка Петрова успя да промуши топката с атака през центъра. И резултатът е 10 на 9. Само точка в полза на червените. Отново лошо посрещане на червените, което води до контра за Варна 10 на 10. Дали този гейм няма да се завърже както първия, след това добро предимство, което имаше ЦСКА с 4 точки. Сега резултатът е изравнен 10 на 10. Искра Минтова обаче успява да отбележи точка. Резултатът е 11 на 10. Искра Минтова. Добър начален удар на Искра. Славина Колева обаче отбелязва точка за варненки. Ново равенство 11 на 11. Самата тя изпълни начален удар и това е аз. Аз за Славина Колева. Варненки вече са точка напред в резултата. 12 на 11. Отново слабости в посрещането на ЦСКА. Славина Колева. И това е... Не успя да направи аз, но топката се връща в полето на Варна. Нова възможност за варненки. Не успяха да се разберат там. Кристина Тотева не успя с атака през центъра. Но това е още една възможност за варненки. Този път обаче атаката на Виктория Викторова е спряна от блокадата на червените. И ново равенство 12 на 12. Силвия Чосова на начален удар за ЦСКА. Отново Виктория Викторова. Този път тя не потърси сила в атаката си, а заложи по-точно, по-скоро на техниката, като това е 11 успех. 13 на 12 за Спартак. Еленка Тодорова. Гергана Димитрова успява в своята атака. Ново равенство. Обръщавайте. Да, точно така. Ново равенство. 13 на 13. Гергана Маринова, разпределителката на ЦСКА. Добър начален удар. Връща се за контра. И успява Джесика Николова да отбележи тази контра. 14 на 13 за ЦСКА. Отново Гергана Маринова на крайната линия. Още един добър начален удар, но за съжаление топката срещна филето на мрежата, поколеба се и падна обратно в
полето на червените. Резултатът е равен. 14 на 14. Ралица Колева за Варна. Добра блокада спря атаката на Гергана Димитрова. Сега добра защита на варненки. Връщат полето на ЦСКА. Нова възможност. Гергана Димитрова. Отново обаче нейната атака е спасена. Възможност за Варна. Славина Колева пуска. Трета възможност за ЦСКА. И тази атака е спасена от Варна. Да видим кой ще надделее. Виктория Викторова, тя също не успява. Нора Богданова. Дълго разиграване в тези минути. Виктория Викторова и нейната атака спасена. Пета възможност за ЦСКА. И този път атаката на Гергана Димитрова е добра. 15 на 14 в полза на ЦСКА. Гергана Димитрова на крайната линия. Добър начален удар на Гергана Димитрова. Дали ще се умеят? Не се умяха варненки да отбележат атака. Добра. Нора Богданова. И това е точка за ЦСКА. 16 на 14 повежда ЦСКА. Второ техническо прекъсване. Червените водят с две точки. Край на второто техническо прекъсване. Играта се възобновява при резултат 16 на 14 в полза на ЦСКА. Гергана Димитрова на крайната линия. Върна се топката в полето на ЦСКА, но там нямаше кой да я поеме и тя падна, като това беше подарък за варненки. Резултатът е 16 на 15. Виктория Викторова за Варна. Възможност за Варна да изравни резултата. И това е Славина Колева. Обърна посоката на атаката, което и донесе успех. Изненада защитата на червените. 16 на 16. Ново равенство в резултата. Отново Виктория Викторова за Варна. Мрежа отсъдена на червените и това е точка за Спартак. 17 на 16. Отново Варна се умява да поведе в резултата, а треньорката на червените Юлия Иванова иска почивка. По емоциите, които виждам тук, хич не е доволна Юлия Иванова от своите момичета. Стартираха много добре в този втори гейм. Поведоха с 8 на 4, след което обаче бяха застигнати. Получи се срива в играта им. Пропукване в посрещането, което доведе до равенство. 16 на 16, а сега варненки са вече и напред. 17 на 16. Да видим как ще бъде развитието. Добър начален удар за Виктория Викторова. Гергана Димитрова прехвърля. Добра защита на варненки, но не се умява да организират атака. Възможност за ЦСКА. Нора Богданова, но и тя пуска. Не успя да се засили добре. Славина Колева и отново Славина Колева бележа точка 18 на 16 в полза на Спартак Варна. Интересен развой и в този втори гейм. Виктория Викторова. Отново възможност за варненки. Славина Колева
Не успява този път Славина. Пак я търсят нея. И това е нова атака за Славина Колева. Успешна. 19 на 16. Отново Виктория Викторова. Но междувременно втора почивка за ЦСКА. Виктория Викторова застана на крайната линия и варненки отбелязаха три поредни точки, с което поведоха 19 на 16, като тези три атаки бяха завършени от Славина Колева. Отново Виктория Викторова се отправя към крайната линия. Да видим дали тя ще продължи тази силна серия от начален удар. Да, добър начален удар на Виктория Викторова. Ралица Искреминтова не успя. Но този път тук грешат варненки. Резултатът е 19 на 17 в полза на ЦСКА. Джесика Николова на крайната линия. Атака през центъра за варненки Кристина Тотева. И това е 20-та точка за отбора на Варна. Много добри атаки правят варненки през центъра. Разпределителката Диана Филипова играе много с своите централни. Нора Богданова, и това е отлична атака на блокада на варненки. Атаката на Нора Богданова срещна ръцете на Славина Колева. 21 на 17. И тук смяна в ЦСКА. Кристина Петличка замести Силвия Кьосева. Търси някаква промяна треньорката Юлия Иванова, защото в момента не върви играта. Ето поредна грешка на червените. Влязата Петличка изкара топката в аут в своя атака, което е 22-та точка. 22 на 17 за Спартак. Отличен начален удар на варненки, нова възможност. И това е Славина Колева. Отлична атака на Славина Колева. 23 на 17. След като топката се върна от начален удар в тяхното поле, варненки реализираха нова смяна. Връща се Силвия Кьосева в игра. А Кристина Тотова на крайната линия за Спартак Варна. 23 на 17. Кристина Тотова. Нов добър начален удар на Кристина Тотева. Контра за Еленка Тодорова. И това е 24 на 17. Кристина Тотева за нов начален удар. Отново разсеяно посрещу на червените. Нора Богданова. И това е аут на Нора Богданова. 25 на 17. Спартак Варна повежда на ЦСКА с 2 на 0 гейма. 28 на 26, 25 на 17. Изненадващо за всички зрители в този матч, Спартак Варна води на ЦСКА с 2 на 0 гейма. Интересен момент се получи при влизането на Марица. Погледнаха таблото, погледнаха резултата, пак погледнаха таблото. В първи момент не повярваха, че ЦСКА води на... че Спартак Варна води на ЦСКА в първия гейм. След което обаче се увериха по играта. И седнаха за малко да наблюдават матча, но в момента вече са в съблекалнята.
ако ЦСКА загуби в този матч от Спартак Варна, ще се получи интересен развой в класирането. Да видим все пак крайния резултат. Тогава и ЦСКА, и Спартак ще бъдат с по една победа и две загуби. Но да не избързваме все още. Начало на трети гейм. Диана Филипова изпълни начален удар. Не успяха червените да се организират, но варненки също възможност за ЦСКА. И това е Джесика Николова, която носи първа точка на отбора на ЦСКА. Червените повеждат с 1-0. Капитанката и разпределителката Гергана Маринова отива на крайната линия. Добър начален удар и това е аз за Гергана Маринова. Резултата е 2-0 за ЦСКА. Добро начало за ЦСКА, както и в предишния гейм. Да видим дали ще се умеят червените този път да коригират играта си. Виктория Викторова обаче се умява да преодолее блокадата на ЦСКА и това е първа точка за отбора на Варна. Резултата е 2-1. Виктория Викторова на крайната линия. Добър начален удар на Виктория Викторова. Гергана Димитрова спасена. Не успява либерото. Опита либерото на варненки да спаси тази атака, но за нейно съжаление не успя. Резултатът е 3-1 в полза на ЦСКА. Гергана Димитрова на крайната линия. Славина Колева и това е поредна успешна атака на Славина Колева. Резултатът е 3-2 в полза на ЦСКА. Богданова беше спасена, след което варненки отново намериха пролука в защитата на ЦСКА и резултата е изравнен. 3-3 Кристина Тотева на крайната линия. Много успешна атака на варненки. Виктория Викторова отбеляза тази атака и варненки вече са с точка напред. 4-3 в полза на Спартак Варна. Кристина Тотева. Отново слабо посрещане на червените. И това доведе до тяхна грешка. Гергана Димитрова изкара топката в аут. Резултата вече е 5-3 в полза на Спартак Варна. И това е нова грешка за червените. Неубедителна игра на армейките в тези минути. Нора Богданова изкара топката в аут. 6-3 е резултата вече в полза на Спартак Варна. Страхотно начало за варненки. Ай, и треньорката Юлия Иванова се възползва от правото си на почивка. Край на тази почивка.
Играта се възобновява при резултат 6 на 3 в полза на Спартак Варна. Изненадващ матч, изненадващ развой за всички специалисти. Неубедителна игра на ЦСКА в този матч. Колегите от специализирания волейболен сайт BG Volleyball сигнализират за любителите. Може да кажем, че ако ЦСКА загуби този матч с 1 на 3 и 0 на 3, то на Маруца са нужни 2 гейма срещу Левски, за да вземе второто място. Ако ЦСКА загуби с 2 на 3, Марица трябва да победи Левски, за да е на второ място. Ако ЦСКА победи с 3 на 2 в този матч, Марица трябва да победи Левски с 3 на 0 или 3 на 1, за да стане на първо място. И в трета случай, ако Марица победи Левски с 3 на 0 или с 3 на 1, взема първото място. Много интересен развой се получава в този турнир. И всичко това идва от този матч, който е неубедителен, който прави ЦСКА. В момента вече резултатът е 8 на 4 в полза на Спартак Варна. 4 точки вече е предината на варненки в този трети гейм. Дали ще станем свидетели на първата изненада в този турнир, в който всички смятаха, че Спартак Варна е един фигурант, който ще бъде на четвърто място и не може да затрудни с нищо останалите три Левски, ЦСКА и Марица, но явно, че не е така. И варненки показват огромно желание за игра. Да видим все пак какво ще стане в този матч. Този път краче на Силвия Кьосева, успешна атака през центъра. Резултатът е 8 на 5 за Варна. Нора Богданова на крайната линия. В днешния ден има и други матчове от волейболната програма, като резултатите може да проследите в специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com. В Плевен се играе другия турнир от Държавното женско първенство, в който с мачовете се разпределят местата от 5 до 8. Днеска предстои последния матч от този турнир, като домакините от Спартак 9-6 ще се изправят срещу Славия Су София в директен спор за петото място. Ето нова грешка от страна на червения лагер. Атаката на Нора Богданова закачи антената и резултата вече е 9 на 6 в полза на Спартак Варна. Няма концентрация, някак не мога да се обясня и аз това състояние на армейките, които не сме свикнали да ги виждаме така. Няма острота в атаката. И тук атаката на Симона Димитрова бе омекотена, но за съжаление нямаше кой да поеме тази топка от страна на варненки. 9 на 7 за Спартак Варна. Грешат, нова грешка от страна на армейките. Сгреши сервис за Симона Димитрова и това е 10 на 7 в полза на Спартак Варна. Еленка Тодорова на крайната линия за варненки. Добър начален удар, Еленка Тодорова. И реши да потърси изненадата разпределителката на ЦСКА. Обърна топката на Нора Богданова, но нямаше нужната височина като атаката и срещна блокадата на Варна. 11 на 7 за варненки. Тук обаче Еленка Тодорова изпрати началния удар в аут. 11 на 8.
за мястото номер 2, услуга номер 6, Раница Василева. И нова смяна в отбора на ЦСКА влиза Ралица Василева, която замести Нора Богданова. Нора Богданова играе от известно време на поста диагонал. Тя се подвизаваше като централен нападател преди. Сега Ралица Василева ще я замести, тъй като Нора Богданова в този матч изобщо не е убедителна. Междувременно нова точка за Варна, 12 на 8 вече резултата, 4 точки в повече за Варна. Добра защита, но не успяха този път варненки в защитата си. Резултата вече е 12 на 9. През центъра на Кристина Тотева, 13-та точка за Спартак Варна. Резултата е 13 на 9. Продължават варненки да играят много концентрирано, много добре. И това се вижда като поддържат аванса си, който замаха срещу ЦСКА. Не успяха сега да организират атака. Но пък Кристина Тотева е там, спря атаката на ЦСКА. Възможно за варненки Кристина Тотева. Атака през центъра 14 на 9 в полза на Спартак. Както казах и преди, разпределителката на Варна Диана Филипова много играе със своите централни нападателки. Като по този начин играта се обогатява и за сега Варна действат много успешно. Варненки действат много успешно. 14 на 9 в полза на Спартак Варна. Почивката, но тук Виктория Викторова греши своя начален удар и това е точка в полза на ЦСКА. Резултатът е 14 на 10 за Спартак. Гергана Димитрова на крайната линия за червените. Добър начален удар на Гергана Димитрова. Сега атаката на Савина Колева е омекотена, възможно за червените. Ралица Василева, но нейната атака също е отразена. Възможно за Варна. Славина Колева. Получава се дълго разиграване с добра защита от двете страни. Кристина Тотева също не успява. Симона Димитрова отново не успява. И това е Славина Колева. Добра защита на двата отбора. Минути с добра защита на двата отбора. Кой ще наделе в това разиграване? И този път това е ЦСКА. Не успя Кристина Тотева да промуши топката. Резултата е 14 на 11 в полза на Варна. И този път почивката е поискана от треньора на Спартак, който вижда, че ЦСКА е в подем и бърза да прекъсне този подем. Край на тази почивка. Три точки. Аванс за варненки. 14 на 11. А на крайната линия е Гергана Димитрова, която има добър сервис. И ето как едно невнимание от страна на либерото на Варна води до директна точка за Гергана Димитрова. Закачи съвсем малко гърба с този сервис, който иначе излизаше в аут. Резултата вече е 14 на 12. Много добър отново начален удар на Гергана Димитрова.
възможност сега. Втора за Варна. Славина Колева. И тя не успява. Неразбирателство от червените. Симона Димитрова среща блокадата на Варна, но зад блокадата няма кой. Няма кой да вземе топката. Това е нова точка за ЦСКА. 14 на 13. Втори обрат се получава, след като Гергана Димитрова застава на крайната линия. Дали сега ще бъдем свидетели за стопяване на пасива? Не, този път. Този път невнимание в защитата на ЦСКА и едно прехвърляне на Ралица Петрова доведе топката падна в празното поле. 15 на 13 за Варненки. Кристина Тотева. Добър начален удар на Кристина Тотева. Невъзможно за червените да организират атака, но пък и не внимават самите варненки. А Симона Димитрова прехвърли топката малко по-силно. Нямаше кой там да я вземе. И резултатът е 15 на 14 за Спартак. Джесика Николова. Не успяха варненки да организират атака. Възможно ЦСКА да изравни. И това е добра атака на Симона Димитрова. Резултата е равен 15 на 15. Минути, в който играта на варненки не върви след добрата разлика, която бяха натрупали. Сега има срив в тяхната игра. Сега нова възможност за ЦСКА. Пуска Ралица Василева. И това е 16 на 15 в полза на ЦСКА. Червените направиха невероятен обрат. И след като водеха варненки с 15 на 11, в момента 16 на 15 за отбора на ЦСКА. Второ техническо прекъсване. Накрая армейките вече са в така нужния подем, който им липсваше през първите два гейма. След като изоставаха в резултата, най-накрая се умяха да се измъкнат от тази дупка. Ето пореден добър начален удар. Аз за Джесика Николова. И ЦСКА повежда с 17 на 15. Отново Джесика Николова. Отново добър начален удар. Славина Колева. Атаката и среща антена. И това е точка за ЦСКА. 18 на 15 за ЦСКА. Втора почивка поискана от треньора на Варна Пламен Николов. Край на тази почивка. Промяна в държането. Цялото държане на волейболистките на ЦСКА. А Джесика Николова отново на крайната линия. И много добър начален удар отново за Джесика Николова. Този път обаче това е Ралица Петрова, която успя да прекъсне тази серия и да постигне точка. Резултатът е 18 на 16 в полза на червените. Силвия Кьосева с атака през центъра носи нова точка за ЦСКА. 19 на 16. Ралица Василева. Славина Колева и това е добра атака.
на Славина Колева. Нова точка за Варненки, 19 на 17. Славина Колева на крайната линия. Тя обаче греши сервиза. И това е 20-та точка в полза на ЦСКА. ЦСКА води с 3 точки на Спартак Варна, 20 на 17. Виктория Викторова, успешна атака за капитанката на Варна. Резултатът е намален, 12 на 18. Смяна в редиците на ЦСКА влиза номер 9 Елена Бедникарова. Треньора я пуска за начален удар. Да видим какво ще направи тя. Гергана Димитрова, атаката я е спасена. Възможно за Варненки, обаче Виктория Викторова пуска. И тук в спора на мрежата наделява Силвия Кьосева. 21 на 18, нова смяна, излиза Медникарова, връща се Еленка Тодорова. Силвия Кьосева. Добър начален удар на Силвия Кьосева. Възможност за ЦСКА за нова точка. Но тук грешка на червените състезателки. Престъпване 19 на 21. Диана Филипова, разпределителката на Варненки, отива на крайната линия. Тя има добър начален удар. Да видим какво ще направи. Този път посрещането на червените. Добро, Гергана Димитрова, 22 на 19 в полза на ЦСКА. Гергана Маринова на крайната линия за червените. Добър начален удар на Гергана Маринова. Но Виктория Викторова този път с много мощна атака бележи точка. Резултатът е 22 на 20 в полза на червените. А самата Виктория Викторова отива на крайната линия. И това е аз. Аз за Виктория Викторова. Тя беше в основата на победата в втория гейм. След нейния сервис Варненки взеха предимство. Дали сега ще се умее да направи обрат? 22 на 21. Аз на Виктория Викторова. Сега да видим. Този път посрещат добре червените. Гергана Димитрова. Не успяха да направят блокада, но пък имат възможност. Славина Колева, и това е успешна атака на Славина Колева, равенство 22 на 22. А отново Виктория Викторова отива за трети начален удар. В ССК пък смяна, завръща се на игрището на Ора Богданова и излиза Ралица Василева. Да видим сега дали Виктория Викторова ще се умее отново да помогне на отбора си. Добър начален удар за Виктория Викторова. Гергана Димитрова. Успяват Варненки да върнат топката. Нова възможност за ЦСКА. Гергана Димитрова. Отново топ е спасена нейната атака. Но само връщат Варненки в полето на червените. Трета възможност и този път Джесика Николова с атака през центъра. Резултатът е 23 на 22 в полза на ЦСКА. Гергана Димитрова на крайната линия. Лошо посрещане за Варненки и това е възможност за ЦСКА. И
И този път Нора Богданова успява да реализира 24 на 22 за ЦСКА. Смяна в Варна на място на Кристина Тотева, Ева Петрова. Само точка дали ЦСКА от успех в този гейм. Славина Колева, блокада на ЦСКА. И това е гейм за ЦСКА. 25 на 22. Намаляват резултата червените, като Варна води на ЦСКА с 2 на 1 гейма. Начало на трети гейм в матча между ЦСКА и Спартак Интерком група Варна. Варненки поведоха в първите два гейма, като спечелиха тези първи два гейма. В третия гейм обаче отбора на ЦСКА преодоля тази мини-криза, която беше в началните два гейма. Обърна резултата и се умя да спечели третия гейм. Като в момента резултатът е 2 на 1 в полза все още на Варна. Дали червените ще направят обрат и ще се стигне до тая брек, те първо предстои да разберем. Но в момента определено в третия гейм коригираха играта си. Посрещането им стана по-стабилно, което доведе и до успех в този трети гейм, може би известна доза подценяване си каза думата за това неубедително представяне през първите два гейма. Междувременно блокада на Варненки и това е първа точка за тях, 1-0 за Спартак. Виктория Викторова на крайната линия. След добри начали на Виктория Викторова, Варненки пък не успяха да опозотворят възможността за атака в своя полза, но това пък прави Гергана Димитрова, която изкара своята атака в аут и подари нова точка за Варненки. 2 на 0 в полза на Спартак. Виктория Викторова.
И това е аз на Виктория Викторова. Изгледаха топката червените, помислиха, че тя отива в аут, но топката падна в полето. 3-0 за Спартак Варна. Виктория Викторова. Този път атаката на Гергана Димитрова е успешна. Блокаут. И това е първа точка в актива на червените. 3-1 в полза на ЦСКА. В тази атака на отбора на ЦСКА и Спартак Варна вече излиза с 3 точки напред. Резултатът е 4-1 в полза на Спартак Варна. Добро начало за варненки. Дали ще се умеят да запазят тази разлика? В момента резултатът е 4-2. След успешна атака на ЦСКА, а Гергана Димитрова на крайната линия за червените. Не успява тук атаката през центъра на Варна. Възможност за ЦСКА, Симона Димитрова, и тя намира празното поле в защитата на Спартак. Резултатът е намален 4-3. Все още една точка в полза на варненки. Отново Гергана Димитрова. Топката излизаше в аут, но либерото на варненки реши да поеме тази топка, сгреши, и тук ЦСКА организира добре своята атака, като резултата вече е равен 4-4, а отново Гергана Димитрова е на крайната линия. Колева греши, като изкара топката в аут, и това вече е 5-4 в полза на ЦСКА, а този подем на ЦСКА е благодарение на началния удар на Гергана Димитрова. Тя сега ще изпълни своя пети начален удар. И това е блокада за ЦСКА. 6-4 в полза на ЦСКА, а Гергана Димитрова отива за своя седми начален удар. Почивка за отбора на Варна. Отново минути, в които ЦСКА е в подем, и това е благодарение на добрия начален удар, който изпълнява Гергана Димитрова. Отново варненки не успяват да организират своята атака, възможност за ЦСКА Симона Димитрова. И това е нова точка за ЦСКА. 7-4. А това е седми начален удар за Гергана Димитрова, който сега ще изпълни тя. Продължава дългата серия на Гергана Димитрова. И това е аз. Аз на Гергана Димитрова. 8-4. Припомняме, че поведоха варненки с 4-1, при което застана Гергана Димитрова на крайната линия, и в момента резултатът е 8-4 в полза на ЦСКА. 7 поредни сервиза на Гергана Димитрова, от които 2 аса.
този обрат, който правят червените. А, CSKA победи с 3-2. А Марица не може да е втора. Трябва ли да победи Левски? Или за да стане на първо место, или остава на трето. Междувременно нов ас, трети ас в актива на Гергана Димитрова. Резултатът вече е 9-4. А това е нейния девети начален удар, от които три аса. Ето, още един много хубав начален удар. Връща се в полето на CSKA. Отлична атака на Джесика Николова и резултата вече е 10-4 в полза на CSKA. 10-4 в полза на CSKA. 9 поредни начални удара за Гергана Димитрова, от които 3 аса. На почивката. А Гергана Димитрова отива за своя 10-ти пореден начален удар. Най-накрая Славина Колева прекъсва тази дълга серия от начален удар и резултата вече е 10-5 в полза на CSKA. Симона Димитрова, нова точка за CSKA, 11-5. Варненки, Славина Колева изкара топката в аут и резултата вече е 12-5. Започва да расте разликата, която прави CSKA. И по всичко личи, че ще бъдем свидетели на тайбрек в този матч. Нора Богданова, отлична атака на Нора Богданова. И резултата вече е 13-5 в полза на CSKA. Пълно предимство на червените в този гейм. И треньора Пламен Николов вижда на къде отиват нещата, като изкарва капитанката си Виктория Викторова. И на нейно място влиза номер 10 Радослава Тодорова. Капитанката на Варненки, Виктория Викторова, е основният точконосец на отбора. И както гледам и други се събличат, ще изкара треньора своите състезателки. Междувременно аз на Джесика Николова. Резултатът е 14-5 вече в полза на CSKA. Нова смяна във Варна. Излиза Еленка Тодорова, влиза Ева Петрова. Ето треньора на Варна започва да изкарва състезателките една по една, за да могат да починат за тайбрека, който предстои и който ще реши изхода от матча. Не са се отказали варненки от крайната победа. Джесика Николова греши началния удар. Резултата е 14-6. Димитрова, блокаут 15-6. И точно тук колегите от специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com сигнализират, че ако CSKA вземе този гейм, то червените си осигуряват минимум трето място в крайното класиране. Ако загуби тайбрека, пък може да остане и на четвърто, ако Марица вземе
поне два гейма от Левски, така че за червените е много важно да спечелят този матч, за да не се изправят срещу лидер Левски Ворей. Както самите състезателки казваха, сякаш срещу Левски Волей не могат да играят, докато Марица е много по-голям дразнител за тях. Може би всичко идва от финалите, които изиграват двата отбора помежду си в последните първенства. Така че самите червени състезателки не желаят да се изправят срещу Левски. За тях е по-добре директна битка с отбора на Марица. Завърши второто техническо прекъсване. Резултатът е 16-7 в полза на ЦСКА. Пълно и убедително предимство за червените в този четвърти гейм. Нова точка в актива на червените. Резултатът вече е 17-7. Още една смяна. Изкарва своята разпределителка треньора Пламен Николов, за да почине, като на нейно място влиза номер 9, Елена Медникарова. От основния състав останаха само две състезателки за варненки. Нова точка в полза на червените. Това бе директна точка от начален удар на Симона Димитрова. Резултата вече е 18-7. Отново Симона Димитрова на крайната линия. Този път обаче тя греши сервиза. Резултата е 18-8. Този гейм вече е на доизиграване. Просто нова смяна ето в отбора на Спартак. Влиза Тереза Светозарова на местото на Кристина Тотева. Вече варненки почти играят с втория си състав, а треньора Пламен Николов даде почивка на основните състезателки преди тайбрека. Резултата е 19-9 в полза на ЦСКА. Атаката на Славина Колева излезе в аут и това доведе до 20-та точка в полза на червените. ЦСКА води на Спартак 20-9. Тази добра атака на варненки, резултатът е 20-10. След тази убедителна преднина на червените, самото темпо на матча падна. Някак си в тренировъчно темпо доизиграват този гейм, който става вече протоколен, тъй като ЦСКА води с 10 точки. Варненки се умяват
да отбележа точка 21-10. Нора Богданова връща бързо. Резултатът е 21-11. Гергана Димитрова. От нея е тръгна тази голяма разлика. И става на крайната линия. Нора Богданова. Този път блокадата на Варненки спира атаката на Нора Богданова. 21-12. Ралица Колева ще изпълни за Варна. Разбирателство се получи в червените, но все пак се умяха да тази атака да бъде добра. Резултата е 22-12. Джесика Николова изпълнява сервис за ЦСКА, но греши Джесика Николова. Ето как огромната разлика довежда и до лека демотивация в самите състезателки на ЦСКА. 22-13. Соловина Колева за Варна. Не успява Симона Димитрова. Червените връщат топката в полето на Варна. Но и самите варненки не усъмняват да организират атака, при което топката бе само прехвърлена, но изненада защитата на червените. И това е 14-та точка в полза на варненки. Отново не се умяват червените да организират атака. Втора възможност. Симона Димитрова. Атаката е спасена. Но и варненки не могат да се организират. Нора Богданова. Тя също прехвърля топката. И тук вече Славина Колева греши. Опита се само да прехвърли, без да има сила в нейната атака, но топката намери мрежата. 23-14. Нора Богданова изпълни сервис. Тук капитанката Елена Медникарова, не капитанката, а разправителката, прощавайте, прехвърли и отбеляза точка 23-15. Ева Петрова губи сервис за Варна и това е 24-15 в полза на ЦСКА. И това е аз на Симона Димитрова. ЦСКА приключва гейма 25-15. ЦСКА Спартак Варна 2-2 гейма. С този четвърти гейм, който спечели ЦСКА, червените си осигуряват минимум третото място в този турнир. Предстои да наблюдаваме тайбрек и да видим кой ще е крайният победител в този матч.
начало на пети гейм между ЦСКА и Спартак Интерком груп. Срещата протече по следния начин. Първите два гейма бяха спечелени от Спартак Интерком груп. Вторите два гейма, съответно, ЦСКА надделя, като матча стигна до тайбрек. В момента първа точка за отбора на Спартак Варна. Сега добър сервис на варненки и възможност за втора точка в техния актив. И това е Кристина Тотева, която успя да промуши топката през блокадата на червените. 2-0 в полза на Спартак Варна. Диана Филипова на начален удар. Трети начален удар за Диана Филипова. И омекотява блокадата атаката на Гергана Димитрова. Да видим Виктория Викторова пуска. И това е трета точка в полза на Спартак Варна. Спартак Варна повежда с 3-0, а Диана Филипова отива на крайната линия за своя четвърти начален удар. Добър начален удар за Диана Филипова. И този път капитанката на червените потърси изненадата. Разпределителката Гергана Маринова прехвърли топката и намери полето. Празното поле в края. До крайната линия. Това е първа точка за ЦСКА. 3-1 в полза на Спартак Варна. Възможност за ЦСКА, но тук Нора Богданова греши. И това е точка за Варна. 4-1 побежда Варна в този тайбрек. Нора Богданова. И това е блокада. Блокада за Спартак Варна срещу най-високата състезателка Нора Богданова. Резултата вече е 5-1 в полза на Спартак Варна. Виктория Викторова на крайната линия, но Юлия Иванова иска почивка, защото вече резултата е 5-1 в полза на Спартак Варна. Край на почивката. Виктория Викторова на крайната линия. Добър начален удар на Виктория Викторова. Да видим. И отново атаката на Нора Богданова е спасена. Възможност за варненки. Но те само прехвърлиха. Това обаче е в тяхна втора възможност. Лавина Колева. И този път червените се умяха да направят добра блокада. И след тяхната блокада резултата вече е 5-2. Гергана Димитрова на крайната линия. След нея начален удар до сега имаше обрат в играта на червените. Да видим сега дали ще стане така. Възможно за червените. Не успяха. Варненки. И тук съдята отсъди мрежа, може би, не видях. Грешка за червените. Резултата вече е 6-2 в полза на Спартак Варна. Кристина Тотева отива на крайната линия за варненки. Отново атаката на Нора Богданова е спасена. Възможно за Варна. Но те не успяват. Втора възможност за Нора Богданова. И този път тя успява, като носи трета точка на отбора си. Джесика Николова ще изпълни начален удар за отбора на ЦСКА. Рали
Росица Петрова прави блокаут и това е седма точка в полза на Спартак. Самата Ралица Петрова отива на крайната линия. Нора Богданова. И това е отново блокада срещу Нора Богданова. Резултатът е 8 на 3 в полза на Спартак. Страхотен обрат в този пети гейм в играта на Варненки, които повеждат с 8 на 3 смяна на игрищата. Тук има смяна в състава на ЦСКА. На място на Нора Богданова, Ралица Василева. Продължава играта. Атаката на червените. Спасена възможност за варненки. Те не успяват. Втора възможност сега ще имат варненки за своята атака. Славина Колева. Отново Славина Колева. Този път червените имат възможност за точка. За добра игра в защита на двата отбора. Да видим кой ще бъде в това дълго разиграване победител. И тук Диана Филипова, разпределителката на Спартак Варна, решава да вземе нещата в свои ръце, като отбелязва точка 9 на 3 в полза на Варна. За червените. Резултатът е намален 9 на 4. Ралица Василева на начален удар. Добър начален удар. Не се умяват варненки да организират атаката си. Това е възможност за точка за ЦСКА. И Симона Димитрова. Мощна атака на Симона Димитрова. Резултатът е намален 9 на 5. Ралица Василева, много добър начален удар. Този път Виктория Викторова, но атаката е спасена. Ще имат варненки втора възможност. Славина Колева. И това е точка. Точка за Спартак. Резултатът е 10 на 5 в полза на Спартак Варна. И тук при тази разлика от 5 точки колегите от специализирания волейболен сайт BG Volleyball става, че ако Спартак Интерком победи, тогава загуба за Марица от Левски оставя ЦСКА на второ място. Ако Марица победи Левски с 3 на 2, това означава, че Марица отива на второ място. А ако Марица победи с 3 на 1 или с 3 на 0 Левски волей, тогава Марица ще заеме първото място в този турнир.
Междувременно резултатът е намален. 10-7 в полза на Спартак. Разликата вече е намалена само на 3 точки. Ще се умеят ли варненки да издържат този път на напрежението и тази разлика, която направиха, да я запазят до край? Сега ще разберем на начален удар. Симона Димитрова, която обаче губи началния удар и това е подарък. Подарък за варненки 11-7. Еленка Тодорова ще изпълни начален удар за варненки. Гергана Димитрова, атаката е омекотена. Възможност, но не се разбраха варненки. Само прехвърлиха. Сега пък възможност за ЦСКА. Симона Димитрова. Борят се варненки. Страхотна защита, неразбирателство в червените. Но и тук е добра защита. Сега възможност за варненки. Отново добра защита на ЦСКА. Връща топката. Нова възможност за варненки да увеличат. Тук единична блокада на Гергана Димитрова. Единична блокада на Гергана Димитрова, която носи 8-ма точка за отбора на червените. Силвия Кьосева на началния удар. Междувременно да ви съобща, че залата почна да се пълни и за битката между ЦСКА и Левски. Идват все повече хора. Възможно за ЦСКА Гергана Димитрова. Атаката е успешна и резултата е вече 11-9. Само 2 точки в полза на Спартак. Второ прекъсване ползва треньора на Спартак Варна. Подновява си играта след тази почивка. Виктория Викторова, но ето как не издържат нервите на варненки. И Виктория Викторова изпрати топката в аут, при което резултатът е намален 11-9. Смяна. Излиза Ралица Колева, влиза Елена Медникарова. Тук червените грешат началния удар, което е точка за Спартак. Спартак Варна все още води с 2 точки, 12-10, а разпределителката Диана Филипова на крайната линия. Гергана Димитрова. Добра атака на Гергана Димитрова. Резултата е намален 12-11. Гергана Маринова, разпределителката на ЦСКА на начален удар. Възможно сега за ЦСКА за изравняване. Ралица Василева, атаката е спасена. Прехвърлят варненки. Нова възможност за ЦСКА. Но не се разбраха. Сега възможност за Варна. И това е блокада за ЦСКА. Резултатът е изравнен. 12-12 след успешната блокада на ЦСКА.
Отново Гергана Маринова на крайната линия. Много добър начален удар на Гергана Маринова. Не могат варенки да се организират. А това е възможност за червените. Ралица Василева. Тя обаче не може да прехвърли блокадата. И това прави Гергана Димитрова, която отбелязва нова точка. Обратна стъпва. Водач вече е с 13 на 12 отбора на ЦСКА, след като варненки водиха с 10 на 5. В момента ЦСКА е една точка на 5, 13 на 12. Гергана Маринова отново пусна добър начален удар, не се организираха варненки. Възможност за ЦСКА, но не се умя Гергана Димитрова. Но пък се реваншира Гергана Димитрова. Двойна блокада за ЦСКА и 14 на 12 за ЦСКА. А Гергана Маринова може да завърши този гейм. Отново добър начален удар на Гергана Маринова. Възможност за ЦСКА. Кой ще завърши? Гергана Димитрова. Атаката е спасена, но възможност за червените. Симона Димитрова прехвърля. И сега отново възможност за червените да затворят гейма. Пак Гергана Димитрова. И нейната атака обаче излиза в аут. 14 на 13. Виктория Викторова за варненки. Добър сервис за Виктория Викторова. Разсеяно посрещане. Гергана Димитрова, но атаката е спасена. Нова възможност за ЦСКА. Отново Гергана Димитрова. Отново нейната атака не успява. Този път Ралица Василева. Блокирана е Ралица Василева. Втора възможност за нея. Тя този път прехвърля, но добра защита на варненки. Прехвърлят варненки. Отново Ралица Василева и това е блокада за Варна. Блокада за Варна. 14 на 14. Невероятен матч правят варненки. Просто неубедителната игра на Ралица Василева я вади от игрището, като на полето се завръща Нора Иванова. Виктория Викторова на крайната линия. Нора Богданова. Не успява Нора. Втора възможност има. Пак я търсят нея. И този път атаката на Нора Богданова е добра. ЦСКА взима предимство. Повежда с 15 на 14. Гергана Димитрова. Но не издържат нервите на Гергана Димитрова и тя губи началния удар. Ново равенство. 15 на 15. Кристина Тотева ще изпълни начален удар за варненки. Но и Кристина Тотева греши. Ето във важните моменти, как не издържа психиката на състезателките. 16 на 15 за ЦСКА, Джесика Николова. Добър начален удар на Джесика Николова. Не се организираха сините възможност за ЦСКА. И това е Симона Димитрова. Отлична атака на Симона Димитрова. ЦСКА печели с 17 на 15 в тайбрека. ЦСКА, Спартак, Интерком груп 3 на 2. При това положение колегите от bgvolleyball.com, специализирания сайт, сигнализира, че след тази победа на ЦСКА, загуба от Марица, загуба за Марица от Левски остава ЦСКА на второ място. При положение, че Марица победи Левски с 3 на 0 или с 3 на 1, Марица отива на първо място. Ако Марица загуби от Левски с 3 на 2, това също остава ЦСКА на второ място.
От 4 часа, всъщност не от 4 часа, защото току-що завърши тази среща. След прекъсване за загрявка на отборите ще започне втория матч по програма между отборите на Левски Волей София и Марица Пловдив.